Здравейте хора, днеска сме с Дилан, както ви обещах, че Дилан ще участва на видеята. Ще играем FIFA с предизвикателства. Първото предизвикателство е да едем оцет. Сега ще ви покажем. Ще си ви покажем крайния резултат. До колко минути? До 10. До 10 минути ще се видим, хора. Ето ни, хора, завършихме 5 на 5 и сега напълно доспите и ще видим кой ще бие. Дилан, кой мислиш? Ще се включим, когато кой ще победи. Ще се включим, когато някой победи. Да. Ай, ще мисля след времето. И хора, дами и господа, би Дилан 6 на 5 на доспите, но нищо, признавам го, хубава игра направи, хубави атаки, хубави. Сега ще идем оцета. Айде, биджи да донар. Да знаете, следваш предизвикателство. Който се загуби, ще еде. Знаете ли кой ще еде? Ще се удари 2 шамара. Не. Ще еде оцет с... Мляко. Не. Оцет с чушка. Оцет с сол. Ти знаеш ли, дали може да се отровиш? Не. Аз ядох. Ти помага за диарета. За диарета? Да. Добре, полека. Виждаме се, хора, на кухнята до 2 минути. Ето ни, хора, сега ще извадя оцет. Оцет? Кое е оцет? Не. Който? Снимай, Дилан, снимай. Една лъжичка. Къде? Мале, следваш предизвикателство. Хора, сол и оцет. Да видиш какво е. Не. Стига толкова да има и за тебе. Репи. Чакай, дръж телефон. Да снимам. Ай. Добре, хора, тук май малко повършахме. Отиваме на пипата. Чакай. Отиваме на стаята ми. Хора, видяхте, че... Който загуби ще еде оцет и сол. На едно место. И сол отгоре пък. Окей. Значи на доспит. Нуер. Благодаря на Нуер, че е спасена от доспа на мъркиност. Да, айде. Виждаме се пак след 10 минути. Хора, отборите са... Чай да видим. Аз взех Реал Мадрид. Чай да видим. Дилан какво ще се... Дано да не вземе само Арсенал, че там са ли бала. Ето го мило. Ливерпул. Добре. Мике. 3 на 2. Йошко Гвардиола. Като падна. И хора, здравейте. Ние сме пак. Извинявам се за закъснението. Дилан ми би 3 на... Колко беше? 4 на 3. Да, сега ето да си понеси. Дилан да си гледа. Я, Дилан, дръж. Дилан сега да си бие. Защо не се въртят перките ми? Чудно. Сега хора, Бетко ще еде, да ви припомня, оцет с сол. Това е една супер гадна комбинация. Това ние ще си оправим минутно компютъра. Хайде, бе. Хайде, изключи го. Ако искате да видите хора Predator стар модел, гледайте. Predator стар модел.
Виж колко силно стане. Виж, мириши. Да не от... Монитора се оправя. Монитора си оправя бечката, не знам какво има. Аре, беше. Готово ли е? Хазари. Ама не, знам, че... Аре, бе, дойдеш да пиеш. Ай, отивам. Отиваме хора, Бешко да иде отсед със сол. Давай. Спри клипа. Да спра ли? Да. Бешко пие. Хубаво. Купено шопката салата. Добре. Що пиш вода?